Аз съм Крум от Игри на волята 5 и сега ще играя Fuck, Marry, Kill. Виолета, Денислава и Теодора. Добре, значи ще го направим така. На Fuck ще сложим Денислава, тъй като е така ялом, най-добре сложена от всичките. На Marry ще сложи Виолета, защото прави перфектна баница. Жена, която прави баница, става за сватба. А на Kill ще сложи Теодора, защото имах най-малко контакт с нея. Добре, тук ще е интересно, на Fuck ще сложим Рълев, защото така ние през цялото време си бяхме на и двамата на едни такива импулси. А на Мери ще сложа Мастагарков, тъй като ми е в Пловдив и ми е близко, може да направим една сватба там около града. А на Кил ще сложа Момчил, поради същата причина, която сложих и Теодор, защото най-малко контакт имам с него, пък и повечето битки на арената бяха в моя полза. Калян, радости на цвети. От тази тройка просто няма как на Fuck да не сложа цвети, защото единствено момиче. Просто ще е странно, ако трябва да сложа някой мъж там. На Мери ще сложа Калян, защото ми е най-близкият човек. На Кил ще сложа Радо, защото през цялото време игра срещу мен. Топ! Ники, Гатю и Дани. Фък ще сложа Гатю, защото той беше най-големия непривърженик на тия работи за мъжката любов. На Мери ще сложа Дани, защото е по-дълго косичка от всичките, а на Кю ще сложа Ники, защото не знам що. В интерес на истината, просто остана последен. Това беше моята игра на Fuck, Marry, Kill. Последвайте ни за още интересни видеа.